помага за взимането на решение, защото много често клиентите се заблуждават. Тоест, те харесват нещо и казват, дай да го видим сега в моя контекст. И пак казвам, вие ако циклите часове, дни да пререндвате, изрендвате и никой няма да ви чака. И автоматически губите играта. Затова ви казвам, че е жизненно важно вече не само тази адаптация, по-скоро по-бързото и интегриране в ежедневната работа. Какво правят повечето хора, когато скачат в AI тематиката? Кои са грешките? Скача се в много инструменти. В ChatGPT, Gemini, Higgsfield, Magnific, нали, всичкото това нещо и в един момент става едно объркване и си кажеш, аз в крайна сметка за кое да плащам абонамент? За всичките ли трябва да плащам? За едно ли? За две ли? Ще ви дам отговор на това. Ам, Като цяло, вас ви трябва един асистент и една комплексна програма за визуализиране, нищо повече. С тия два подхода на вас работата ви бих казал, наполовина свършена. Не е нужно да прескачате в много платформи, най-различни платформи, а той има много наистина на пазара.